Здравейте! При нас днес е моторен тример на щил F587. Проблема е, че при наливане на бензин и подаване на газ губи мощност, прекъсва. Проверка може да направим първо със свеща. Свеща не е сменена скоро, има нагар. Добре е тя да се подмени и всичко ще си дойде на мястото. Слагаме вече почистената свеж, за да пробваме дали проблема е дошъл от това. За друг път да знаете, почиствайте свещите най-малко, което мога да направите, защото от добавката маслото за смазване се стига до такива моменти рано или късно.